around doing nothing. Oh my God, niggas can't be serious, man. Where the hood, where the hood, where the hood at? Had that nigga in the cut where the wood at. All the niggas acting up where the wolves at. You better bust that if you gon' pull that. И здравейте хора, аз съм Петър 98 и днеска смятам да направя томбола в София Крафт. Томболката искам само да кажа, че още не съм се развил. Томболката ще е много малка, но все пак, моля ви се, запишете се. Все пак да не е по-забавно и да правя още такива. Ето томболата, всички брони, освен, ето виждате, това всичко е Protection 4, Breaking 2, тия двете също, обаче тая е само Fire Protection 2. Тук имаме Sharpness 4, тук е обаче Sharpness 2, Efficiency 5, така, Efficiency 5, Breaking 3, Fortune 3, тази е абсолютно същото. Тук ли бях? Да. Между аз нямам повече мечове, така че ще се заслужава да си я вземете. Ето томбол 1. И това е цялата награда за първия победител. Тук сега колко играем? 17 човека. Еми ще изтегля победителите, като вие ето така в коментарите, ако искате запис. Чакайте малко. Да кажем така, кире вашия ник и Skype. Стана бе. Skype кире вашия ник или Skype. Да. Ето така по този начин. И значи днеска сме чакайте. Така, днеска сме 18. Ще изтегля победителите на 20 февруари. Именно понеделник. Или всъщност, да, на 20 ще изтегля победителите от томболата. Томболата ще е само за един победител. Също така и той ще прави томбола, така че за него се абонирате и участвате в томболата. Ако сте късметливи, можете и двете да спечелите. Броничките са си доста силни, така че ще заслужава да си ги вземете. Също така и мечовете. И имате 10, общо 20 голденки. Много съм щедър. И голден Apple 20. И това ще е томболката. Надявам се да се запишете за нея. И да, знам, много малко събове имам към 10-11, но още не съм измислил много хубаво. Но абонирайте се, целта ми е за повече абонати. Измислил съм много яки неща, които ще ми харесат и това ще е. Не забравяйте да се абонирате за канала ми и да се запишете за спечелването на тази томбола. И чао хора! Ще съм ви много благодарен, ако се запишете. Мерси, довиждане. Предварително ви благодаря. Довиждане. Бъбъл.